А ти твоите двете имена как се казваш ти? Берислав Ангелов Балев. Ако иска запиши. Да. Берислав Ангелов? Берислав Ангелов. Те ме прекръстиха, когато... А ти си... Да. Коя година? 80-та коя била? Да. И от тогава не си сменил името? А, о, не. Не, не става. Не става. Има ли причина? Е, то се знае. Какво да ви причини? Какво мога да направиш? Те прескръстиха баща ми, баба ми, че беше на 80 години. Страшно. Ема това си е държавен въпрос. Ние не мога да мога. Димитър Стоянов беше. Не, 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 Тодор Живков беше. Тодор Живков и Димитър Стоянов. Тодор Живков беше. Обаче, гледайте, тия работи са държавни. Не може да се говори за това нещо. Ние не можем да мечеме на държавата в работата. Това са политически неща. А ти иначе някакъв език, освен българския, говориш ли? Не, не, не. Не. Добре, де, тази врътка с телетата как е станала? Аз не мога да разбера. Ти си поискал, кажи сега. И кажа сега. Той идва при мене, той отишъл, аз познавам баща му. В Лепица, при тебе? Не, не е в Лепица, тук в Пети квартал. А, в Пети квартал. Идва с един над това от Койнаре. Аз познавам ония, познавам баща му, познавам ти, викам тия са редовни. Е, след една седмица ти донасаме парите. И аз се полъгах, викам, айде, що ме, нали, свата, немата, ако имало нещо, той ще ми каже. Той сват ми ги взима от ония, от Тишо, телетата и си ги откарва. Абе, къде са телетата? О, вика, той ги откара, вика, в Лепица не знам на къде ги... Ама и тъвета на един път ли ги е взял? Не, петте и след това взема другите, се ги закара на гуслата. С един краси, гледа крави в това, в Рупци. Краси от Рупци? Не от Рупци. От тук обаче гледа крави там. В... От Червен бряг? Да, едно попеле. Много долу и то. И то с измамата, но... Дернама, бе, дернама. Те това гледаха да ме измамат. И ти потърси ли си после парите? Ходи ли нещо да питаш? Ама какво да търсиш? То не може да търсиш нищо, бе, човек, бе. То нещо страшна работа. Удих, какво? Баща му вика, прави го, какво сакаш. Какво да го правя? То е невъзможна работа. Да го прибиеш, какво се стане? Става ли нещо? Не става нещо. Е, така не става с... Не става. Насилие. Удих насекъде, насекъде. Плевен удих. Прокуратурата. Тук ода неколко пъти в прогърза. Анатолий... Ти като напишеш нещо, трябва да има... Има резултати, ще ги дам един куп са резултати. Анатолий се сърди, защото съм писал до Министерството на правосъдието, да дойдоха, да правиха такова. Обаче тая ги оправдава, нали, защото са колеги. Зоя Панчева. Зоя Панчева, да, от Плевен. Да. И хората са невинни, така ли? Абе, не става... Откраднаха 9 талета и са невинни. Невинни! Невидни, братко. Невидни даже. Невидни. Като... Водосвет. Като, да. Я не мога направи водосвет. Водосвет. Невидими. Изчезват. Взима телета и изчезват. Еба. И кога се гледа това дело? Е, ми е по-миналата година ли беше. Значи, 2009-та. Да. Есента. Септември месец. Ама то ме нагласи убаво прокурора. Има пълните права и не съм аз... Той минал, ти си правил жалба до прокуратурата, така ли? Правих жалби, правих всичко, отивам даже... Въобще не ти отивам. То минало, дело и край, вече няма. Ти не си го обжалвал, после? Кво да обжалваш, то нема вече... Немаш основание. Той нема нищо на негово име. Нема... Жена му работи в съвет. На кой? На то. На Тишов? Да. Коя тя? Как да ти ги кажа, тя беше главен инспектор тук по... Как се казва, забравих името в момент. Живее къде Боряна. Има дъщеричка. Виолета, не е Виолета. Не е Виолета, не. Не е Виолета. Разделил се аз с нея. А, сега не е с нея? Това отдавна не е с нея. Тя го разбрала вече и не пусна. Има лоши хора на човек. А нашата, в нашата полиция, какво ти казаха? Лидия Петкова. Ма ти среща ли с Лидия Петкова? Колко? Три пъти отих. Викам, моля ли да помогне? Ако съм можел да ти помогна, ще помогна. И тя вика,
Викам, може ли ми помогне? Тя вика, не. Вика, не може. И аз отказах и не мога да се взема на хора. Да ти дам един куп писма и какво пишат. Страшна работа. Пазаш ли ги тия документи? Паза ги, бе, човек. Ми, що не вземеш да ги донесеш, да им фърлим един поглед? Става ли? Ти ги донес. Даже писах до Байрактаров. Писах до Байрактаров и какво става? Нема и отговор, бе. Какво добър. Ти донеса да погледаш. Само ти искам да те намеря. Ще ти дам една визита.